Добър вечер! Все още не можем да се възстановим от вчерашното водно бедствие. Критично става положението в много райони на страната заради падналите обилни валежи. Хубавото е, че за утре не се очаква да вали. Още през нощта и на Дунавската равнина облачността ще намалее, а вятърът навсякъде ще стихне. Сутринта ще бъде студено с минимални температури между минус 5 и 0 градуса. Преди обяд в равнините и низините ще има мъгли. Над останалата част от страната ще преобладава слънчево време. Максималните температури ще бъдат между 0 и 9 градуса. Атмосферното налягане ще започне бавно да се понижава. Над планините ще има и слънце, и южен вятър, с който ще се пренася топъл въздух. На 1200 метра през деня ще е 4 градуса, а на 2000 метра около минус 2. Значителни територии от Балканите продължават да са под вода. Циклонът, виновник за обилните валежи и у нас, вече се изтегля на северо-исток. Облачността над северната част от полуострова днес беше значителна, докато на южната остана предимно слънчево. Утре над северо-западната част от полуострова ще превали слаб дъжд. Над останалите райони ще е предимно слънчево. Студената и снежна вълна продължава да сковава голяма част от континента Европа. Утре сняг ще вали в Норвегия, Финландия и Прибалтика. Слаб сняг ще превалява и на места в Полша, Чехия, Словакия и около Алпите. В югоизточната част на Европейска Русия валежите ще са от дъжд и сняг и ще се образуват поледици. Ще продължи затоплянето в югозападна Европа. Слабо ще се повишат температурите и в средноевропейските страни. Сняг вали в американския среден запад, а необичайно ниски температури обхванаха югоизтога. Снегът в щата Миннесота вся хаос по пътищата, стотици са пътните инциденти. В някои райони снегът достига 30 см. Първи сняг падна и в Чикаго. Снежната покривка е около 5-10 см. Полетите се осъществяват с закъснение. У нас обаче предстои затопляне до четвъртък. В планините и в източна България в сряда температурите ще достигнат 14-15 градуса. На места в низините ще има мъгли и там ще е по-студено. В четвъртък вятърът от юг ще се усили и температурите навсякъде ще се повишат. Ще се заоблачи и до вечерта ще завали дъжд. В петък със силен вятър от северо-запад ще нахлува студен въздух. Дъждът ще премине в сняг. Студено, ветровито и облачно ще бъде времето в събота. Ще прехвърча слаб сняг. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!